Знаеш ли, че това се прави по-лесно, отколкото си мислиш? Трябват ни две видеа, които копираме и поставяме по още един път. След това ги ревърсваме и отиваме на speed, после curve и ги правим по този начин на всяко видео. И накрая правим една снимка на третото видео поред и премахваме фона и поставяме по един keyframe в двата края. Местим я по наш избор. И избираме Speed Animation. След това Cubic In и продължаваме по същия начин с цялото видео. А преди да видим резултата, ако имаш нужда от видеообработка или поддръжка на профила ти, свържи се с нас.